Здравейте от шоурума на Хьорман. Днес ще ви представя предимствата на индустриални секционни врати, произвеждани от Хьорман, вградена пешеходна врата без прак. Тази врата може да бъде използвана за евакуационна врата. Остъклени от Duratec, материалът, който се произвежда в фаровете на колите, не се надрасква и много издържлив. Изпреварваща светлинна защита, не е необходимо вратата да стига до препятствието, прекъснем ли лъча, вратата се връща и остава свободен светлият отвор. На тази секционна индустриална врата ще покажем термоизолационните характеристики на панела. Можем да покажем и новия двигател VA300, който има две скорости на затваряне. При движение на затваряне в началото се движи бързо и след това намалява два пъти скоростта. Довиждане в шоурума на Хьорман.